Майка ще прави, ще пише, ще играем едно PvP на листове с легендарни футболисти. Знам как опичи. Камай сега. И ще играем един срещу друг. Толо може още нещо. И сме. И сега ще пишем. Добре, и сега ще пишем. Тук. Легенда. Не, навсякъде. Легендарни футболисти. България. Първото е България. България? Да. Долу само, долу. Къде е тук? Да. България, рад. Сетих се. И аз се сетих, хора. Той как се казва? Той не знаеш как се казва? Той аз казвам на Том. Даш се. Как се писва? Поне пиша грозно, няма да ми го разбира. Хаджики бе. Аз тук се ударих. Опа, забравих как се пише. Да, тук. Хора, аз съм готов. Ти готов ли си? Още малко. И кога сме готови, ще пишем на един лист точките за резултата. А вие лайкнете видеото и Готов съм и аз. Ама колко легенди? колко си написал? Аз съм написал 2. Аз 6. Да, брат! От тук съм видно, че си написал 4. Ама то може на друго падаче. Стоичков, Петков, Бербатов, Гунди. Той кой изобщо не ясно. What the fuck? Как ми се сетих за Гунди? Гунди? Той Валерий Петров? Да, майче беше. Пък той е Петков. 1, 2, 3, 4, 5. Аз печеля първия рунд. Христо Стоичков и Димитър Бербатов. Сега сме бразилски, съм много добър. Колко? Ти колко имаш? 2? Пишеш си ги. Аз имам 1, 2, 3, 4, 5. 5 футболиста. 2. Кой ще бие, не знам. Ти, защото знаеш повече. Не знам. Напротив. Не знам. Аз знам само Меси. Друг не знам. Да, брат, да, направо. Добре, айде почваме втория рунд. Сега с Бразилия. Ох, тук ще го смачкам. Аз ще смачкам. Пък. Що главата ми навсякъде хоче? Майка. Сетих се. Ема от преди също може. Да.
дам вип, че ако беше остава. Благодаря много. Няма повече. Не знам кой още. Аз много знам. Се извиняваш? Вини. Кой още? Аз пък Вини. Обърках се. Сапак. Хора, за сега съм написал 6, 7, 8. За сега съм написал Да! Как искаш аз? Ти ще ме смачкаш. Аз знам много малко. Ти знаеш повече бразилци. Напротив! Като видях колко написа... Нула съм написал. Да, напротив написа 6, нали те чух? Аз съм написал само 3, ма са бая добри. А той моите са добри. Да, 5000 години. Майко. Добре, хора, аз сега съм. Значи, кой. Хора, аз съм готов. Хора, аз съм готов. Аз съм готов. Крис готов е, не го знам. Ако се сетя, може да пак да пиша. Зато и мисля. Не се сещам, хора, нищо. Аз съм написал едно. Направо съм написал едно. Едно съм написал, хора, и се сещам за Роналдино. Не знам, той май е написал една легенда в Реал Мадрид и аз се сещам, но не я написах. Аре, къде ще свършвай най-накрая? Че 2 часа ще пишеш. Хайде бе, Крисо! 5, 4, 3. Добре, хора, аз написах. Казват, аз прекам. Марсело, Неймар, Пеле, Роналдино, Рафиния, Вини, Роналдо, Ривалдо, Антони. What the fuck? Пеле, Неймар, Роналдо, Вини Джуниор, Роналдино, Вини Джуниор, Роналдо и Рафиния. Пак много съм написал. Аз май по-малко съм. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не, 2, 4, 6. 2, 3, 6. А може ли да пиша още? Не. Колко? 6 имаш? Не, имам 4. Да, 6 имам. Аз Може ли съм- още поне една? Добра, да една. Ривал да напиша. А 2? Да ме биш. Аз съм 9. Ако искаш... не, само 2. Само 2. Ривалдо и Марсело пише. Да, съм да писа. Ти нямам около да ме гледаш.
Ето аз си пиша, моите са 10. И после смятаме броя. Къй ще пишеш ли? А къй с това 2 ли? А ти какво е? Ето и чу. Оп, тук ма чакай, ма така. Добре. А давай къй. Бате. Другото е испанци. Аз се сещам за много испанци. Оха! Знам за кой се сещаш. Ей, чики дима. Ой, багу. И хора в Гърция, кога ще бъдем, ще има влогове. Рика ли са? Ще ви покажем най-вкусния гиро в света. Ето, само това да напиша. Айде, готово. Имаш 8, айде. Готов си, Крис? Валдо. Готов. Пиши 8. Останало, че е 2 да ме биеш. 2, 4, 6, 8. Аз съм 10, почти съм я бил. Не, нали ги смятаме заедно? Значи аз имам 10. Не. Имаш 15. Нали ги смятаме заедно? Не, бе, после ги смятаме заедно. Добре. 8. Добре, другото е испански футболист. 3, 2, 1. Старт. 0. Кажете колко съм написал? 4 аз. Отвори това колело. Тони, Томка. Предява трябва да отидеш много бързо. Ай, хора, предява си бързо. Това е колелото и требеница. Давай си. Айде. Не било го набере. Кай, Тонче? Има колелото. Не знам какво. Айде бързо, ваше ми кажа. Айде предява. Хора, не знам какво. Къде отидем двамата? Хора, не знам какво. Така. Крис, аз съм готов. Какво? Не съм тъглирал, аз ще видях някакви. Хора, аз Зелени. ще пиша вече другите. Ма първо чакай. Аз си пиша. Надяваш.